Майка. Здравейте, зетчета, аз съм Глитърс, Годин, както ще наричайте. Сега тук играя Драгън и сменя Феников. Здрасти, който също снима клипи, който го убият за не знам с кой път, стъпите Да, клипи. на Survival, гледайте му клиповете. Може да са интересни, защото аз не съм гледал и аз отгледам. Ще добра. Скочих джъпа. Шит! Майка чи, бари умирай, аре, лами, Тъп дракон, тъп! Умирай, бе. Били! Ще умра! Тъп дракон. Мъртъв си. Ти бай скелета, И то в началото. Аре, как ще му уби топ скелета? Не. Сега ги смля. Защо с маняк как се гърчи във лавата? Тук що умря. Може малко да лагва, не знам защо. Помазано бяги. Как му уби той зомби, бе? Не. Аре, бе, умирай, бе, майка чи, умирай, бе. Ще я направя един хуй в устата, умирай, бе. Аре, запали ма. Знаете, дракончето е дело родите. Сети са и бати келеша. И тук някакви маняци. Да, яско. Напълних се с Санстон, изгубих си айтемите, майка виж и бас. Да, изгубих си всички аерана, сериас ли? После ще гледам клип. Окей, човек. И тези зомбите сега ще видят кое. Тук найдеш ще му видят сметката. Защото на мен ме видяха в началото. Да. И ми го аерана. Злато. Не знам кой съм се класирал, ама кой ме интересува. Не, Друга да поиграм друга мини-игра. Dragons. Turtwar. Squid. Войне. Кой е това за бога? Вот. Не. Аз тя малко друга да разцъкам. Всяко да цъкам. Давай. Кой искаш да се качвам отгоре, да не си хомосексуалист? Добре, сега. Колко време остава? Това ми е любимата мини-игра, при положение, че не знам как се казва. 34 секунди ми се паузирам клипчето, докато дойдат тези 34 секунди, докато минат. И аз ти викам. Аре. Надявам се да не снимам. Трябва да чакам. Айде. Ти от кое паузираше? Не, направо спирам клипчето. Сейв 9. Да, пак снимам. Супер. Да се фрапса. И това е следващата мини-игра. И да, здравейте. И аз не знам даже. Вау, някакъв има флай. Сега ще го убия. Вау. Това е яко. Окей, да си осветя тук. Цък. Да се направим кирка. Осветявам си. Сега едва. Добре. Голд. Като голден. Добре, Така. Каменна кирка. Аре, би трябвало да съм се осветил циганската кулипка. Да. Сега трябва да Пишете събера в малко. коментарите Феников дали да си купи премиум акаунт. Феников си купи, ма... По-нататък. Да. Феников си купи, гад си изкара кредитната карта. Изкарай се по-скоро. Мързима. Че Феников може си купи на момента само да я продаваха пред блока. Да, и така става. Аз ще си купя 5 Майнкрафта. Ще си купя 2 анкаута, един ще го дам гивой. Да. Така че дайте му пари на Феников да си купи 2 акаунта. Да. Шит! Дайте ми акаунтите безплатно и няма проблем. И по-нататък ще направи един giveaway. Да. О, ес! Аре бе, умирай бе, мангал. Някакъв мангал току-що го убиха. Което с дупка. Не, аз слизам. Като с летящия, бе.
Той съм аз, бе. Това не си. Случайно да си в Hypixel. М? Случайно да си в Hypixel. Не. Що не, бе? Развали ми тука предсказването. Даже аз не знам как се казва в сървъра. Войне човек. Craft Realms. Нямам печка. Нямам печка. Мечка. Един целия в Diamond. Не е в Diamond. Това е в синьо. Обърках се. Да, той циля в Diamond. В син диамант е, нали? А, ти Не спи на моя син. Както и Съм моя. брат. Войне тук. Войне един. Тук е един от сините трябва да го бамнат. Чай да ги... масо е и... Може нищо не виждате, така че излизам от тука. Няма смисъл. Виж само аз как ще ма бамват мене, бе. Аз съм най-великия, бе. Както изглежда няма 6 минути няма да се чака, така че спира. Паузирам клипчето, докато почне другата мини игра. И Аз не го също с ползвам. рунд. Върнах се, като почнахме мини... Какво е това? Какво е това? Не са натресах с дупка. Бие много такова съм нещо, над а пуснато толкова високо. И какво взети кръвта? Не умря. Не. Що? То не е интересно ти. На хората не им е интересно. Не. Лошо момиче. Как ще ми свършат За да им е патроните? интересно, трябва да се гъкваш. Както Имам аз се гъквам. граната. Факт. За една минута 10 пъти умрях. Може и повече. Бах ти експлозията. И затова защо трябва да се удари с минимап. Умрях. Защо? Защото си ни похватен. Или защо в половината ги разстрелях? Да, и аз те. Аз те видях, бе, аз те убих, бе. И сега те убих. Да. Набих ти хедшот с кирката. Това ли с оръжие, да, с какво се играе? Служа се. Да, то ти беше оръжие, само че аз нямам тех черпака. Опен. Стига е. Ако ще опната? Тебе ли ще опната? Бази. Опен, няма опен. Стига е. Просто чакай, стига и... Стига е тонклони. Сега прибивам с крака тонклоните. Поправиха ли са? Кажи нещо. Данеков. То се изрод сега мълчи. Виждате сега някакъв идиот тук. Тихо, Годи, да я разбере, че сме тук. Дали тук си гледам сега някакъв идиот тук. Да. Аз Без пък Без нищо. гледам някакво зомби идиот тук. Виждате, имам златен калашник, ама няма го използвам, защото... Златна имка не е ли? Що ти аз искам така? Купи ми една заражение. Заражение един. Skybase, гледайте някакъв идиот Skybase. Който се Skybase. разстрелва с някакъв друг идиот. Аз съм без скайп. Аз съм Бъкс Бъни, бе. Ти си... да бъкс там нещо си. Аз съм Бъкс Бъни. Що не мога да отварям честа? И то с Бъки... Гледайте как настрелва този. Тук. Бъкс Бъни е най-известният. Това беше вече грандиозно. Гледайте кои оръжия има. Два компаса, снайпер. Забравяш как матрашката пич. разбрахме. Така, върни се. Мисля това да бъде клипа, защото вече отъпя на всички. Чао! Няма чао. Чао! Чао и чао! Здравствайте.